Здравейте! Днес ще ви направя особуко. Това е класика в италианската кухня. На български това са телешки джуланчета, задушени с зеленчуци на фурна. Аз предварително съм ги завързала, за да не бягат. Но важното е, че трябва да се махне съединителната тъкан. Ето така, на 2-3 разреза. Сега ще ги овалям в брашно и леко ще ги задуша. Най-напред ще ги посоля и черен першин сложа и след това ще ги овалям. Сега ще сложа малко зехтин или олио, ако имате, и едно купче масло. Запечатвам ги от двете страни. Сега леко ще задуша зеленчуците. Зеленчуците с лук, моркови и зелен. Нарязани на средно. Нито ситно, нито много едро. Добавям лъжица доматино пюре. Четири перски листа чесън. Кафенов лист. За 250 грама вина. Слагам и 2 стричта розмарин, малко сол на вкус и черен пепер на вкус. Сега ще добавя и доматите. Добавям телешките джуланчета и ще се пече на 180 градуса 2 часа, 2 часа и половина до готовност. Може да го гарнирате с каквото пожелаете.